CSGO, Clash Royale и FIFA, за които можете да намерите повече информация в сайта на I Know Gaming League. Също така можете да последвате организацията в Facebook, Twitter, също така да се абонирате в YouTube и не на последно място да се присъедините към Discord канала. Започваме от Паладин срещу от Паладин. Това е подобно на Control Warrior Mirror, но малко по-бързо. Да, просто нещата ще се случат по-бързо. Това тук се решава от това, кой ще има левел на пети ход. Ами виждаме, е че... Това е го преляваме с много по-добрата ръка. Освен левел ап има и два коридор крипера, които в този матч ще слязат доста, доста рано. Дженго контрира коридор криперите с това, че има ужасна ръка, в която няма миньони. Но да, ръката на Фелзак е много по-добра и най-вероятно това ще окаже доста голямо влияние за крайния резултат. Просто естеството на този матч предполага да се случват много трейдове на малки човечета и коридор криперите появняват с упомрачителна скорост. Плюс това чук за Divine Shield е доста добро, след левел опа, естествено. Макар че Дженго успява да се справи с абсолютно всеки рекрут на Фелзак, но тук няма да бъде подготвен за тези два крипера. Да. А защо не и с Тонхил? Аз бил го направил с Divine Shield лепа, да. Да, имаш 4 човечета, които даваш Divine Shield на този ход. Две са. Да, две са. Няма да можеш да даш Hero Power. Не. Окей. Ами в такъв случай бая по-добре Hero Power с два крипера. Не в момента бърках с тук. Бъдеш Tokyo, да. Ми харесва на мен повече. Окей. Трейдва дюдовете. Тук взимаш това, което ти попълва кърва. В случая то е всичко. Но 6 ход е малко странен за отпаладина. Проста причина, че 6 е четно число. И единствената ти добра опция е Lost in the Jungle с левел оф. Да. Но тук вече имаме 2 левел опа срещу 0, пък и 0 силвър хенда на борда. Тук вече играеш уепана, защото просто нямаш какво да играеш. Не че има пънзи за това просто да играеш Hero Power. Да, и аз. Дори не е хизле. Да, и това всъщност те предпазва от Power Play на 5 на 5 ход. Защото убиваш един дюд от една страна, а от друга, даже и да ти сложат другия Power Play, който е Fungal Mancer. Твоите човечета са защитени. Fungal Mancer нищо не прави между другото. Да, заради добрия ход на Фелзак с уепана. Играеш Hero Power, играеш уепан, но убиваш просто единия крипър. Но сега трябва да се съобразяваш с опциите си, а те в случая са несъществуващи. Ето го този едно дроп. Никнеймът... Това, което е хубавото, че Дженго го прави и не позволява на Фелзак да девелопне борд от Silverhand-ва. И има потенциал да се стабилизира с Vine Cleaver-а. Може би, ще видим. Дук ще убие наятно Коридор Крипера. Или ще си направи 0-3 таунт, но... Не съм сигурен кой от двете е по-добрия вариант, наистина. Нямам достатъчно опит с от Паладин, но... Ами то ти или имаш опит с от Паладин, то тази карта е нова. Okay. От гледна точка, че ако убиеш 3-2-то, си предпазваш Void Reaper-а с този 0-3 таунт. На теория, на борда. Докато ако убиеш Коридор Крипера, нищо не променяш.
Да, това е лост, това е тогава, че може да играе левел. О, това беше много добър топ дек. Това е точно този шести ход, за който говорих, единствения случай да е добър. Тук може да изиграе, да си кюне много добре двата левел апа. Първия на 6, втория на 7 ход и двата пъти с 2 екстра дюда. Мисля, че Дженго няма да се върне в тази игра. Да не казвам голяма дума, но Дженго просто няма да се върне в тази игра. Сега уепа направи чудеса, наистина, но... Но прекалено бавно ще ги направи. Да. Тук имаме нов Hero Power с втори левел ап. Кой вече става прекалено много. Това става 20 статва на борда. А, грешка. 16-16. Ако го удари за 15 по физиономията, не... Да, това ще се направи, ще го удари за 15. Беше го глупост. Тук Дженго, ако намери, ако намери левел апа, но не го намери, така че тук трябва да консидне. Той да го беше намерил. Е, ако го беше, беше... Трябва му е зле кръвта. Така е, но ако го беше намерил, имаше пълен борд с 3-3 тонтове все пак. Да, ще да остане на две кръв. Които щяха да изчезнат. Ще да остане с два от тях. Има ли тук всъщност Дженго как да се върне? Няма, да? Не. Няма как. Да, няма.